Бате кратери. Бати густо. Добре, но сам да видим. Това е края. Това му прави 50% зум. 50% зум и затова толкова хубаво се виждат кратерите на Луната. Ако трябва да го дръпна нататък. Бах ти густо. Бах ти густо. Обаче бъбли, все едно има мараня. Има мараня, защото 5 течения в Англия се събират на едно и затова има мараня. Аз съм сигурен, че в България много по-хубави снимки ще взема. Направих стойката с дистанционно и с дистанционно мога да я мърдам наляво надясно. Невероятни, бах тези кратери. И бах този релеф. Да видим малко тук тази страна. Я да го придвижим малко насам. Бах тези кратери. Бах този релеф. Това е невероятна работа. Горе в космоса е студено минус 285 градуса. Минус 285. Направо ще замръзна чушоните. Бах тези кратери. Да видим да го зумним още малко. Бах ти кеф. Обаче бъбли. Колкото повече го приближаваме, бъбли. Да видим. Фокус. Не, разваля се. По-хубаво това не може. Невероятни кадри. Невероятни кадри. Спокойно може да видиш релеф.
развали се. Това по-хубаво. И бах те релеф. И бах този релеф. Бах този релеф. Обаче бъбли. Не съм отурнал филтър да игнорира това бъблини, но обаче пак бъбли. Така най-хубаво се вижда. Сега светлината, след като мине луната, след луната идва и почват планетите. Ще видим да пробваме да вземем снимка на Юпитер и 4 луни. Голямо густо. Да видим комрадим надолу. Да видим. Бах ти густото. Бах ти густото. Дали това бах ти... бах те неравности човек. Направо гледаш релефа, все едно сме там да еба. Бах неговата мама. Сега като мине луната и почват Юпитер, 4 луни, една по една почва да минат планетите. Това е голямо густо човек. Бъбли. Тук как може да видим къде е релефа. Бъбли. В Англия е такова времето. Аз си снимам на светната лампа. Да сгасим да вземем по-хубави образи. Голямо густо.